Имаш, идва ли си? Шафа може да купите в читалище Зора. Продължаваме с афиша на Варна. В драматичен театър Стоян Бъчваров от 19 часа на сцена филиал вечери за глупаци. Държавна опера Варна за 19 часа. Също с едно приятно заглавие в афиша, но основна 100 сцена метра, 15 знака и това. Председател на Терик Чапо, режисьор Иван Монов, с асистент Платечки, Койна Русен, Стефан Иванов, Милена Маркова. Може да се гледате на сцената на фестивалния песен център в залата Доста е 12 часа. Така че афиша поне обещава приятно. Тук забранено, там забранено. На сега. Сериозно. Маркировката и тя ти показва за своята самостоятелна нали зато я правят тази маркировка. Няма знак, спазваш